Здравейте на всички! Тази вечер направихме Toyota Yaris 2004 година. Заменихме стандартните халогенни кружки H4. На тяхно място сложихме мини билет прожектор H4. Регулирахме фаровете на професионален стенд Hellas лазерно двойно насочване. Фаровете са защитени с самолекуващо пепелфолио. Виждате резултата. Плътна, отсечена, концентрирана линия. За хората, които искат хубаво осветление в есенно-зимния период. На никого не пречим. За какво става на въпрос? Естествено, всичко зависи от състоянието на фаровете. Реглажи по фаровата уредба, механизми. Тук нямаме грешки, нямаме смущения по радиото. Няма ли сега този да мини завоя? Билет прожектор H4 с камбо система, нищо не се реже, тук в случая фара е маршонен, нищо е външно. Къси, дълги, къси.